Гостенката ми е млада актриса, но вече доста популярна. Но освен, че е добра актриса, Юли може да пее, свири на китара, композира и вече е издала първия си албум. Браво. Така че гледай сега и слушай разговора ми с Лорина Камбурова. Лорина, здравей! Добре дошла! Страшно удоволствие за мен. И на мен ми е много приятно. Заповядай. Много благодаря ти. Лорина? Да? Роли от теб очакваме, но вече и албум имаш. Така се случи. Тези дни е излязъл. Да, съвсем скоро. Седмица, да. И ай, разкажи маничко за музиката в него, още за целият този проект. Здравейте на всички! Шегуваме се с думата проект, защото всички вече правят проекти и си го говорим от един месец насам, а пък сега излезе и на хазарта новото парче, в което каза всички правят проекти, защото са архитекти, нещо от този вид. Ами той е творчески проект, защото наистина не знам как точно да го нарека, тъй като той започна като музикален дует, който стана група, който след това се включиха и други хора и стана едно голямо семейство. Всеки припозна себе си в тази тема и след 6 години се случи този албум, който така, доста време ни отне да го запишем. 6 месеца в едно ново студио, Gega Sound Studio, в сградата на Балкантон. Така че имах честта да записам в Балкантон. В Сиатъл беше мастериран албума. Да, Крис Ханзе, който е човек, който е работил с големи величия от миналото. Той ни направи невероятния звук и ето виждаме снимки. Това са снимки от премиерата, как която мина, ни имахме. Как мина? Доволна ли си още? Как се приема? Ами, бях страшно развълнувана, защото ние имахме, както виждате, имахме и костюми, които бяха направени специално за този... има и кадри от... Ви сте се подготвили доста. Имахме костюми, от които са направени специално Бояна Бачварова, която е сценограф. Визията на самия албум е снимана от Ивайло Петров, един невероятен и талантлив фотограф, който всичко възможно, което виждаме навсякъде по билборди, списанията го е снимал. На сцената бяхме 12 музиканта, с бек-вокалистки, с хора, които работят с Милена Славова, с Подуане Блуз Бенд, с Йълдъс Ибрахимова. Това са хора, които са нашия пианист, Калин Жечев, Добромир Вълков на барабани, Мистер Сми от Подуане Блуз Бенд, Кирил Зафиров от бенда на БНР, Тодор Бакарджиев въобще, кой забравям? Вече Иван Гат е вокала на контрол. Няма значение дали забравяш някой, защото всички тези хора едва ли ще се обидят. Важно е, че сте направили нещо добро и качествено като продукт. Да. Така че стискам палци, успех му желая. Благодаря. Освен това обаче, още не обръщаш поглед само в посока на музиката. Ти си продължаваш и с театрални проекти. За един студентски филм знам, който печели вече награди по фестивали. Ти имаш номинации за най-добра актриса. Да, това е една режисьорка Тина Маркович, която има за цел да популяризира и да развие българското кино. Тя е завършила кинопродукция в Англия и в момента работи по втория си пълнометражен филм. Тя ме покани да участвам в нейния първи късометражен филм, който е който развива историята за Нос Калиакра и за момичетата, които са взимани в плен и са искали да бъдат поробени от еничари. Хора, които много добре знаем, че това са българи, които са взети като деца и така, потурчени. Та историята е да снимахме на Калиакра, супер студено, ние сме в едни летни дрешки и роби. Беше невероятно преживяване, защото екипа беше чуждестранен. Бяха скандинавци, англичани, от страна зад камерата. А иначе актрисите бяха, нали, българки, аз също, всички бяхме българи. Някакси се намерихме по средата с другия свят, така го кажа, с хората от Англия. Но важно е, че другия свят и разбират историята в филма, защото това е нещо много наше, много тук по нашите земи, а печели по фестивали, по света награди. В Румъния, в Англия, прожекции, аз имах номинация, и съм много горда, защото това е един проект, който ние всички чувствахме много силно, плюс това е на Нос Калиакра, където аз съм от Варна. Това е едно много силно за мен място, с много спомени. То за всички ни като българи е силно място. Да. Добре, и само накрая оставам преди да те вдигна, защото отиваме да разказваме едни истории от живота ти. Намерихте ли сцена за портрета?
търсим в момента. Имаме малко така... само да кажем, театрален проект. Той още две момичета, заедно режисирате, заедно правите, намерихте ли сцена? Знам, че това ви трябва само. Имаме предложение в момента, обмисляме, защото това е, то се вижда и на снимките, това е един проект, който е много-много специален и който е плод на години и обучения с различни хора и всъщност ние ги, как да кажа, през нашата призма всяко, всички тези неща ги изкарахме чрез изкуство, чрез театър, музика, звуците по тази, музиката по това са звуци, които са с моя глас, които са обърнати наобратно. Всичко е хендмейд направено от нас. Изисква много концентрация и искахме да стигнем до хората по във всяко едно изкуство. Визуално, звуково... Успявате ли? Защото е някакъв странен театър. Различен, авангарден. Знаеш ли кое е странното? Човека, с който правя този проект, който е на сцената с мен, Бояна Бачварова, същата тази, която направи костюмите, тя е сценограф. Тя не е човек, който е актриса. И за нея беше толкова трудно, но и толкова сладко тя да усети какво е да си на сцена и да направи тази органика. И тя за нея добре, питам те хората как приемат това нещо, как хората... разбират, как... Най-готиното е, че хората след това зададоха точно тези въпроси, които ние зададохме, когато правихме представлението, които ние искахме да направим като послание. Те си ги зададоха, чудеха се кой е реалния, кой е двойника, кой не е, кой е истински, защото такава е темата. И се замислиха над живота, чудиха се къде идва вдъхновението им като личности, което за нас беше ценно, защото успяхме, наистина. Успех тогава, да намерите това, което търсите, ела сега при мен. Сядаме тук с теб, настаняваме се от едната от другата страна. Добре, съм в панталон, мисля да дойда с рокля. Да. Откъде? Тогава нямаше да те сложи тук, сядай. Откъдето искаш, това само да кажа, са кутии, в които сме избрали предмети, които ще ти подскажат истории от твоя живот. Ние ги избрахме, много често се случва да взимаме по някакъв начин чрез близки предмети от самия човек, който той да открие в студиото. Той път ние ги избрахме. Откъдето искаш, аз ли да отварям или ти отварям? Айде, избери си ти. Ами не, ти си ми гостенка, казвай, аз просто съм. Добре, айде. Ето тази, долу. Да видим какво ще изберем. Да видим какво вадим тук сега. Подкова. Сега, тая подкова, аз мога да ти подскажа. Конете присъстват много често в живота ти и в ролите ти и не само. Да. Ти си имал и доста премеждия с тях. Да, конете са странно неизменна част от живота ми. Това са дни... същества, които могат да обърнат тотално душевността на някой човек, могат да разтопят сърцето му. И даже четох, наскоро гледах един клип за един кон, който сам избира къде да ходи в една болница и да избира при кои пациенти да отиде и да им даде надежда. И е супер, супер такъв приятелски настроен и хората се разплакват, които са... Остави този за твоите коне, ми разкажи. Да, Скъпи наследници, имаш опасна сцена с кон. Да, в Скъпи наследници, един от първите епизоди, имах сцена, в която трябваше да спра един кон, който беше без седло, само с повод. И тъй като конете там са киноконе, т.е. те знаят кога да спрат, научават си траекторията, обучени са. Само че последният обух, който направихме, някой го засили малко повече. Просто го удариха отзад в краката и той, аз видях, че няма да спре този кон. А пред мен стоеше, така вече е сестра ми, нали, по-късно се разбира, актрисата, която няма представа, защото тя стои ме гледа в лицето и аз виждам той как връхлите срещу нея. И просто казах или тя, или аз, няма значение каквото ще я стане, трябва да я спра. Да спра този кон. И скочих, просто го хванах. И... Не, той може да те помете, а той всъщност можеше да ме помете. И аз го хванах за повода и го дръпнах супер силно. И почнах да му говоря и да го милвам. И никой не разбра, че се е случило нещо, освен координатора на конете, който каза, е, той път не съм спря коня. И имаше ситуация няколко дни по-късно със същия кон, който е така се забързал и е отвял човека, който го е гледал. И просто го е блъснал и е паднал назад. И маската дойде при мен и ми каза, не знам наистина как се спрял този кон при няколко дни. А ти имаш и Леля Каскадьор, която преди време те учил и пак си имала премеждия с кон. И въпреки това ти много обичаш конете. Тогава какво стана? Ами тя, аз съм израснала с нея на конна база Ханс Парух във Варна. Тя беше каскадьор на коне, мотори и коли. И имаше един много готин кон, който се казваше Гирлянц, който ме изправил на задните крака и голям кеф. Всичко е наред, супер, страхотно. Но решава, че трябва в някакъв момент друг кон от конюшните, решава, че трябва да избяга и се вдига на задните крака и чупи капачката директно с къч. Съответно коня тръгва да бяга, а аз съм отзад с едно хръски и го разхождам. И коня тръгва да бяга и минава някакви 2 метра от мен, при което кучето тръгва да лае. Съответно, нали, може да стане друга пътна дия и бях на сантиметри
от това е отгоре ми да има кон. След това, 9-ти клас, един друг кон, една бременна кобила, така с едно, без стремена, само с седло, ускори... А ти се качи на без стремена, без седло, без нищо. Да, за подарък, за първи учебен ден, да, но леля ми беше обяздила бременната кобила, те не ги пускат да яздят. И тя да. Много щастлива, много ентусиазирана, тръгва да скача, да бяга. И аз тръгвам с нея и постоянно я ръчкам в краката. Тя тръгва да ускорява на три пъти. Помня, как съм си казвала молитвата, само днес да не умра в 9-ти клас. И някъде наблизо видях една купчина с дърва и просто някак се изхлузих в нея. А хората стояха и така и ме гледаха и бяха... нищо не мога да направя. Те просто идят. Няма какво да направят, да. Да. И от тогава вече, нали. Ами, дано вече ще имате по-топли отношения за напред с конете. Аз много обичам коне. Просто ходих да яздя и да се уча и ги сресвах ги, чистих ги. Да. Много е хубаво. Отваря и другата кутия да видим какво да, има. Да видим какво има друго. Сега как се отваря това? А, okay. Пред теб. А, е така. За кой път? Такова нещо виждам на живо. Лавров венец. Лавров има венец. Защо? Да, това е най-вероятно е свързано с името ми. Точно така. Аз не знаех какво значи, но покрай сега срещата ни разбрах. Да, но ти разкажи въобще как е избрано това име за теб. Ами, нали знаете ли, че едно време, може би и още го правим, кръщаваме децата си на баби, дядовци, майки, бащи и така нататък. Но не знам защо, не са могли да се разберат на кого да съм кръстена. И баща ми една вечер сънува името ми. И решава, сънува просто Лорина. Нещо, което тогава нито имало сериал, нито имало музика, нито нищо. Просто сънува името Лорина. Отива и казва на майка ми, искам така да се казва дъщеря ни. И нали, много пъти ми е казвал за нейна изненада. Тя, нали, за негова изненада тя просто се е съгласила, което ме един път се е случило. Лорина означава Корнясна Славров венец. Което не е за това съм си избрала професията. Просто но вярвам, че има много голяма символика. Празнувам на Цветница, обичам този празник и се чувствам много добре с това име. В началото го мразех, защото много да, ме виждаха... Да, знам, че не си го харесвала. Ами да, защото децата като малки са гадни. И, какво ти казваха? Ами, сега не, може би не е окей да го казвам в ефир. Ми нищо сравняваха името ми с... Една репродуктивна дейност, нали, която... Кажи да, Лорина, при нас няма проблем. Лорина, да, казваха. Както и да, имала съм всякакви, нали, коня магаре, имала съм всякакви такива синоними, защото бях с големи зъби. И въобще бях... Абе, яко ме, яки такива умилителни имах. Но ето сега съм пред теб на гости. Така, и, че... Ако знаваш и други Лорини, което аз не съм чувала друг с такова име, Лорина, но ти познаваш и други момичета с това име. Да, 2-3 момичета познавам, които някои от тях се свързаха с мен, когато заснех един проект Връзки. Едната е мургава с дълга черна коса, другата е в гимназията ми беше с руса с зелени очи, което тотално различно от мен. Виж какъв красив го направи венеца, а ти през това време можеш да отваряш другата кутия. Сега ще взема тази голяма. Айде. Я да видим. Какво е това? Боже! Това е спасителна жилетка. Леле, майко. Вие тук сте научили всичко за мене, майко. Сме намерили. Леле, майко. Я да видим. Аз мога и да я сложа, докато ти ми разказваш. Защо спасителна жилетка? Ами, спасителна жилетка... Чувствам, не се чувствам като за спасителна жилетка, но айде, така да. Спасителна жилетка, защото бях на една ваканция миналата година, вече края, нали, декември. Бяхме с приятеля ми в Барбадос и така, аз имам страх от лодки, става ми лошо, морска болест. И той казва, хайде да гледаме едни костенурки, хайде да ходим, нали, на потънал кораб. И аз казвам, не мога, нали, той, молите се, хайде, нали. Крайна сметка трябва да го преодолеща. Качвам се. Той почва да ме снима с телефона. Аз почвам да пея и да говоря. И сам когато пея и говоря, на мен не ми става зле на лодката. Това е безумно. Сами ли бях? Не, бяхме с още една двойка, тройка. Две мъж, момче и едно момиче. Братче, те не спряха да пушат и да пушат цигари и да пият бира. Не трябваше да изпиеш и ти една бира и да забравиш, че си на лодка. Ти знаеш ли кое беше интересното? Че те пушиха цигари и пиха бира, не спряха. Спираме ние при тези костенурки. Те
въобще схващат шнорхела, тръгват без спасителна жилетка, гмурка се, не знам какво, снима подводни кадри с костенурката. А ние с Георги, двамата миличките горе, които спортуваме йога, не пушим цигари, не пием, ядем здравословно, горе с спасителната жилетка, стоим като и сме такива и гледаме надолу, аз не мога да се потопя. Абсурд! Беше безумно. Излизат те от водата, качват се горе фотката, пак цигарки, пак бира. Стигаме до... за Барбадос. Да, ние сме такива. Да бяхте отишли в ашрам с него. А къде го намери? Йога, въобще такъв човек? Не знам къде го намерих. Или той те намери? Намерихме се на едно парти, на една хаус. Той има проект такъв артистичен. И на едно хаус парти се намерихме. Като аз не харесвам хаус, но заради него го прохаресвах, така да го кажа. За мен той е невероятен диджей и трябва да прави повече музика. Освен финансист, тъй като той има двете страни в себе си. Той е така и сериозната, има и по-развлекателната. Аз разбрах, че живее в чужбина, така ли? Ами, пътува доста, Америка, България. Обича семейството си и така и пътува доста за тях и за мен. Е, Орина, колкото кажи... и доста да е в Америка, ами, през колко време се виждат? Ами сега малко по-често стои в България, защото явно доста му е залипсвало семейството и ходи на всеки два месеца. На теб ходи ли ти се да живееш там? За живеене не знам все още. Много ми харесва Америка като природа, като обличане, стил на обличане. Хората там са много свободни, като за моята професия, за проекти, за изкуство е невероятно и за музика има невероятни джаз формации, но за живот не знам, не мога да преценя още. Добре, имаш време да преценяваш, давай ще сега. Ще видим, тепърва. Да. Какво е това сега? Това е много хубаво важно, нещо, да, което вие сте сложили. Една икона сме сложили на Богородица, защото ти ще кажеш също и защо. Ами, защото аз всъщност се оказа, че съм кръстена на 15 август, който е празника на Варна и на Голяма Богородица. И, нали, по-малко тъпо, но аз бях забравила, че е така. Тъй като аз съм кръстена много малка, на 7-8 годинки, имам само снимки. И чудих кога съм кръстена, какво, що, и ходих в църквата, в която съм, Малка Богородица, която е на 400 и няколко години във Варна. Да. Отидох да си взема, нали, кръщеното. И всъщност се оказа, че това е на 15 август, а за мен винаги 15 август и Майка Богородица са били много специален ден и тя за мен е била много специална и много силна и всъщност се оказва, че аз винаги съм усещала връзката с нея и винаги се обръщам към нея, когато имам, когато имам нужда от подкрепа. И така и през няколко години правя курбан на тази дата. Знам, че имаш и подарък от майка ти, една Богородичка, която винаги носиш със себе си. Да, също така, да. Така, на врата ли ти е? Не, аз имам доста неща от нея, които са свързани с религията, защото тя беше много вярваща, но специално тази Богородица загубих в Банско преди две години, защото имах концерт там. Страшно много плаках, но разбрах, че всъщност няма значение. Материалното има така, значение, че аз никога не съм спирала да вярвам в това. Да. Да. Ами, надявам се. Но... Да. Кажи, къде да отваряме? Айде, тази голяма. Чакаме, Дженци, чакай, ако искаш тежко, така ще го направим, за да ти е по-лесно. Ти бъди какво е. Мустаци. Аха. Мустаци. Да видя ти за какво ще сетиш, но аз ще ти кажа, ако не ти хрумне. Ами, за какво да се сетя аз? За една мъжка роля се сетя. За една мъжка роля. Аз обичам да следя известни успели актьори, актриси и техните, как да кажа, начини, по които стигат и се превъплащават. И вярвах, че ако успея да махна нещо от себе си или да потуша нещо женско в себе си, ще мога да направя една мъжка роля, която имахме за представлението Повелителя на мухите, тъй като аз завърших при Здравко Митков в надпис. И дипломният спектакъл беше този. Всички трябваше да играем. Здраве, Гала! Мерси! Представих си мустаците на себе си и ни се букиха. Така. Те всички трябваше да играем момчета. Някои бяха против, други бяха за. Аз реших да прегърна идеята и да изиграя това представление, защото в крайна сметка това е изпита ми, няма как.
Но не ми трябваше да играе един убиец. Той се казваше Роджер, трябваше да убие един от главните герои. И няма как да го направя, ако имам дълга коса. Мисъл, нещо трябва да си отиде от мен. Хванаха ме лудите и се постригах жестоко с къса коса. Отряза косата си да, с тази роля. Да. Като професора ми, в смисъл с всички ме обявиха за луда. Професора ми ме гледаше странно, но получих най-добрия комплимент след 2 месеца работа с него. Той каза, че единствено по краката може да разбереш, че съм жена. Което адмирации, професора, благодаря. След това продължих лудостта си с връзки, където се изрусих с 2 см коса, имах руса. И така разбрах, че това е мой начин, по който мога да достигна повече до хората и да се почувствам повече в роля. Разбрах, че тая къса коса те е променила дори теб самата. Да, много. Как ти повлияваше? Ето, Криси е с много къса коса, аз съм била с много къса коса. Да. Цял живот. Ами, на мен лично ми даде да разбера, че живота ми и красотата ми, защото винаги съм била с дълга коса, не идва от косата. Да, всички знаем, индианците никога, нали, не режат косата, се смятат, че силата им е там. Аз намерих друга сила вътре в себе си. Плюс това нещо детско, момчешко умрява в мен, защото си го доизживя до края. И можеше да се роди една наистина жена, която наистина бе свободна и да си каже, окей, преживяла съм и това, и това, и това, мога да продължа напред. Давай, отваряме тогава Оринка другата. Тази ли е? Кой му вътре? Знаме, на Европа трябва да е. Е, това, разбира се, всички се досещаме, е свързано с клипа, в който ти участваш, да, за Европредседателството. Клипа, това е, даже сега скоро го гледах вчера, може би, това е един от това е едно от нещата, които аз съм най-горда с този проект. Изключително съм щастлива, че цял свят успя да го види. Толкова много българи ми писаха в чужбина. Това е проект, който ме накара мен да заобичам тройно своята страна, защото аз 10 дни бях по пътищата. С Бойко и с целия екип просто е... Не си помислят зрителите за Бойко Борисов. Бойко Кръстанов. Да. Бойко Кръстанов, извинявайте. Да. Има невероятни хора в нашата страна, има невероятни места. Според мен, нали, не искам да казвам нищо по-политическо, но трябва да се обърне внимание и да се дадат пари за културата на България и за да може всички паметници по някакъв начин да бъдат възстановени, да се направят едни хубави такси, да се направи една хубава реклама на България и да идват тук туристи, за да виждат нашите невероятни, не знам колко стотин годишни паметници с невероятна история. И за мен това е едно от първите звена, които трябва да бъдат на какви красиви места и виждаме. Оправени. Да. Това за мен е много важно. Еми ето, красотите на България показа и Беър Грилс, но сега човек ще трябва да се оправя с нас. Между другото, си някаква статия, която е тотален спам. Не, аз вярвам на спамове, но в случая не е истина. Да. Така ли? Така че, да. Но това ще го коментираме след малко с колегите. Ми кажи какво да отваряме. Ей, тази, която е при мен. Да видим какво. Ах, тук няма никой. Ние сме извадили оттам, значи така. Знамето е било там, ми казват колеги. А, да. Явиш сега един голям наш актьор, много обичам, показвам. А ти кажи, какво общо имаш с Стоян Алексиев? С доктор, как му беше? Как беше доктор Алексиев? Геннадиев. Доктор Геннадиев ми е Чичо. Втори или трети братовчето, аз му викам Чичо. Рода по майчина линия е от Македония. От Битола и когато има някакви там промени, миналия век началото, те се местят във Варна. И всъщност ние винаги сме имали много близка връзка, въпреки че те са в София, аз във Варна. Този човек не е оказал влияние при избора ми на професията ми, но със сигурност ми даде голяма подкрепа, когато кандидатствах, защото аз благодарение на него успях да направя най-важния си монолог на четвърта сцена, четвъртия етаж горе в Народния театър. Той ми даде някакви бележки. След това отидох, влязох при Здравко Митков, влязох, нали, драма, влязох кукли. Едновременно бях приятел на двете места. И този човек след това ми помогна да намеря един много хубав отказ, тъй като аз бях тотално дъно в надпис първите 2 години. С моя варненски диалект и с липсата на каквато и да е подготовка театрална. Аз имах мюзикъл обучение, а то е съвсем различно, когато няма музика на сцена, когато има тишина и има реч само. И този човек страшно много ми помогна да разбера с един отказ на Дейвид Мамет, Олеана,
да разбера какво значи наистина театър. В театъра, което е по-лесното от една гледна точка. Защото в музиката, ако си изпуснеш репликата, край. Не можеш да кажеш да. Тук като в театъра, ако щеш, можеш да направиш... Пауза уж се изисква от ролята. Да, драматична. Знаеш каква разликата? Че аз напевно казвах всички възможни. Смисълто беше здравей как си! Ага. Виж, не, здравей да, как да, си. Да, добре, сега, Орина, виж, мила, разбрахме, че можеш да пееш, можеш да свириш, можеш да композираш, можеш да играеш. Не разбрах, обаче можеш и да рисуваш, затова сега ще проверим. Ставай! Ставай! Хвърлям те в една игра, добре, в която ще трябва да рисуваме заглавия на филми. Ох, и да познаем. Избери с кой искаш да играеш. Ела тук сега. Ай. Добре. Аз не ви познавам лично всички, но нямаме кой знае колко добър художник в екипа, така че... Никой много ще сбъркаш, ако ме избереш. Винаги го казвам, трябва да бъда честна. А пък аз толкова много искам с вас да съм. Ужас, ужас. Няма значение за мен. Не мога да откажа. Не можеш. Това е така. Не, това веща е истинско забавление за нас. Да. Така, кой ще рисува с мен? Или ако искате, аз мога да... Аз съм шпина вода. Я двамата формирайте един екип. Двамата. Вие от вас двамата формирате един екип. Аз съм арбитър. Оле, Бош. Това значи я формирам екип. Отиваме рисуваме. Айде, отиваме, Юли. Айде, давай. Двама мъже срещу две жени. Криси, аз ще ти помагам. Аз ще играя с Крис. Давай, Криси, много добър избор. Аз ще играя с Крис. Сега, сядай, ако искаш първо ти да рисуваш. Не, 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 нека да разбера какво става. Най-вреди не съм аз първа. Много ти моля. Криси, ще ти помагам заедно с ти рисувам. Да. Сега, избирай едно. Ох. Хайм. Три избираме с Криси. Аз само да питам, всички трябва да познаваме? Не, толкова. Ти познаваш сам. Добре, окей. Ти познаваш. Добре. Орина, скъпа, има и предвид, че това е най-слабата ми дарба. Тоест, никаква няма. Моята. Никаква няма. Разберем. Криси? Нека да направим уточнение какво рисуваме. Заглавие от филми. Заглавие от филми не познаваш. Ти Лорина познава. Добре. Така че, Криси, давай. Така, сега. Не говори. Секунда. Бабо, Криси. Човече. Човек. Дъжд. Пее по дъжда. Браво! Криси! Прекрасно! Айде да ви видя! Браво, Рина! What a glorious feeling! We're happy again! Да си припомним. Е, Фане, беше ли Джудия, между другото, с ръкавички беше? Какво си избрах? Едно. Едното е било, било е. Познахме го. Жалко е, че... Мислих, че е хитър Петър. Я да видя. Това е много хубаво. Да. Аз обаче от тук не виждам, аз трябва. Добре, да се наведа. То трябва Юлиан да познава Криси, така че тихо. Това автопортрет ли си правиш? Не може да разбера. Таралежите се раждат безбъдлив. Криси, ние сме за авангард. Колко хора гледат по света? Сега Гала рисува. Аз така става. Не, Гала е арбитър. Орина рисува. Орина рисува, да. Сега там, аз не виждам добре. Избирай едно. Каква костенурка нарисува, бе, човек? Аз съм избрал Орина. Да не бъдем буквалят. Няма да го познаем. Криси, ти ще го познаеш, защото е популярно, обаче. Той е популярно, но чакай да видя. Криси, щом твоите познаха? Плюс това лявата ръка е ръка на дявола от Леонардо да Винчи, знаем. Това някакво детенце, човече, някакво... Добре, добре. Така, това сега... Колело! Вече се сетих. Кръци на велосипеди. Георги Георгиев Гец, май е главната роля. Сегани да с колелото. Браво! Кажи ни Боби да гаде. Само! Как мина на нощ? Добре. Ау! Гач, да. Аз ще ти изчистих, извинявайте. Аз ще го изчиста. Трудничко е. Да, трудничко е, но ти можеш. Гледай сега, Юлиане. Това е къща. Да. Точно така. Сам в къщи. Е, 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 е
може да се рисува. Не е честно. Кое не е честно? Гледай сега. Чакайте малко да пускаме откъсите за малко. Да. Криси, спокойно, ние сме. Кое си избираш, Криси? Така. Значи... Ох, две. Айде да видим какво е две. Дай, Криси, с теб сме. Оу, това не мога да го направя. Добре, ти рисувай едното, аз ще рисувам другото. Айде, добре, ама трябва да се разберем кой какво рисува. И без това няма да се разбере, ни един я няма. Давай, друг давай, маркер. Рисувай. Няма ли? Няма. Рисувай. О, чакай добре. Сега. Чакай сега. Добре. Хубава жена. Мона Лиса. Мона Лиса. Мона Лиса. А, сега ако седем такива направи. Да, давай. Е, но... Чай са! Не знай, не му направи го, не рисувай го! Дракула? Давай с думи, с думи, Криси! Не, не виждам, Дракула, не... Ван Хелзинг, не, не знам какво е това. Какво, Криси, кажи, кажи! Някакъв Дракула, ами, не... Е, даде Дракула! Не. Френски ли е оригинал? Красавицата издяра! Красавицата като Дракула, точно! Какво искате? Много си бяхме добре! Той не е много ти благодаря! Красавицата издяра са тук! С още повече вълшебство в три измерения. Мислиха пръшката света Богородица, да? Също ме чепиха. А те е Дракула, нали? Тя и Дракула, да. Юли, да. Гледай сега. Гледай. О, няма да го познаеш. Ако направи костенурка като предишния път... Някакъв часовник. Добре, да, часовник, ясно. А, в някой час, последния час... Не знам такъв филм. Нещо за часовник... Добре. Това е автомобил ли? И аз нищо не виждате мен. Това не е някакъв автомобил. Не, много се разлиш, нищо не виждам. Скорост. Шофьора на такси. Не. Скорост. Бърза скорост. Да знам каква скорост. Обратно време. Не съм го гледал филма, може би. Да откраднеш кола. Абе, да какво? Е, това не е. Да изчезне за шише. Не се прави Тука трябва контестация. Това е система. He's jammed up. He's jammed up bad. Man, we going to jail, man. What's Kip doing on a boost? Чакай сега. Майко мила. О, това ще е много гадно. Въобще не знам. Това ще е много гадно. Въобще не знам как ще го... Чакай, че не се вижда. Да. Тук, оп се. Това е някакво човече. Човече. Абе, не прилича много на човече. Ами, бе, като... Е това. Да, или това е нещо... Извънземно ли е това? Какво нещо... Светли... Какво е това нещо, бе? Някакви като лампи ли светят, не са лампи. Дай, на бомбон прилича малко. Да се разбере по-добре какво е това, което рисуваш, ако искаш тук да има все пак. Ужасно, аз не знам какво е, как да го нарисувам. Камера? Камера. А каква камера, бе? Какъв този филм с камера? О, Боже мой! Много е трудно това, не знам как да направя. Чакай, аз съм го гледала филма. Камера... Ама добре го рисуваш. Фотоувеличение, не... Какво е това? Но отново... Камера. Добре рисуваш камера. Това пак също... Това пак е как... Предавам се. Въздесъщият Криси. Много сложно. Еми, сложно и се падна на урина. Най-сложното се пада. Но цената на тази свобода често е непоносима. Много трудно. Ама няма да подсказва никой. Добре. Ето такова, Марка. Е, това е лесно. Да види. Лесно, трудно. Сърце. А,
аз вече се сети. Смело сърце. Мога ли да кажа? Полека сядаме пред вълните и на пясъка с китара бара едно море.